само да допълня. Знаеш, ще ме види някой приятел да ще ми каже нещо. Благослови, Владико, благословен Бог наш, всегда, нине и присно, и во веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защото си свят, Боже наш, и затова на Тебе слава Ти отправяме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, святи безсмертни, помилуй нас. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тази вода, и дай на приемащите я и поръсващите се с нея Твои раби, премахване на всяко страдание, прошка на греховете, изцерение от болки, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърждаване и освещаване на домовете, на всички, които стоят тук и се молят, очистване от всяка сквернота и прогонване на всяко дяволско коварство, защото е благословено и прославено пречестното и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному болгарскому народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному болгарскому народу, нас опротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Човеколюбиви Владико, Господи Исусе Христе, Боже наш, молим Ти се усърдно, погледни с милостиво око на нас, Твоите раби, и послушай гласа на нашето моление, което Ти принасяме с вяра, понеже сам Ти си рекал,
Всичко каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. И още искайте и ще ви се даде. Заради това и ние, ако и недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито спомни нашите беззакония, но като добросърдечен, дай ни сега Твоята благост и помилвай нас, Твоите раби, с благодата и щедростите си. Чуй молитвата и удовлетвори просбата на тези Твои раби и изпълни добрите им намерения за добра полза на онези, които са изпаднали в нужда, за нашите по-малки в Христа брати и сестри. Избави ги, Господи, от техните видими и невидими врагове и изпълни всичките ни просби и добри желания, защото Ти си наш Бог и Твоето име призоваваме. Прости всичките ни умишлени и неволни грехове. Нека Ти бъдат благоприятни молбите и милостините ни пред Твоето владичество. Закриляй ни всички от всяка беда и напаст, кръп и нужда, та да прекараме тих и спокоен живот. Защото Ти си Бог на милостта, в Тебе е всичката ни надежда и ние Те прославяме с Твоя безначален Отец и с пресветия благия животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, Христос, истинския наш Бог, премолитвите на Своята пречиста и преблагословена Света Майка, на която и Светото Благовещение празнуваме днес, да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбен. Амин. Благоденствено е и мирно е житие, мир, здравеже и спасение, и во всем благо е поспешение, подаж Господи, всем зде предстоящих, зде празнующих ден сей, и сохрани их на многая лета. Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Молитвами святаго Владики нашего, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Амин. Уважаема госпожо Манолова, ожидаеми приятели, драги гости, възлюбени от Господа, брати и сестри, за мен отново е огромна радост, че сме заедно в днешния празник, в който църквата възпоменава едно историческо събитие, евангелско благовещението на Светата Троица, да бъдем заедно с молитва и водоосвещение, да отпочнем още една боголюбива, човеколюбива и народна инициатива от Умофора бихме до големия празник и да се влеят в радостта на църквата и на нашия народ. Вие получите с благословението на Святата Църква, тази кампания ще успее и ще даде закриле и дай Боже заедно с молитва, с духовно единение да помагаме, да съдействаме според силите и възможностите си и тези, които имат нужда. Да бъдете живи и здрави, вие, вашия екип и тези, които доброволно, сърдечно се включват да бъдат лице на кампанията и да подпомогнат това благородно социално дело. Изключително много се вълнувам на днешния ден, големия християнски празник Благовещение, защото заедно с лицата на кампанията, с партньорите, с благословията на Негово Светейшество, даваме старт на кампанията Великден за всеки, дари празник за баба и дядо за четвърта поредна година. Денят е прекрасен, слънчев, зареден с енергия, с топлина, с прераждащата сила на пролета.
което ни дава надежда, че и този път ще успеем в кампанията за Великден да стигнем до хиляди български пенсионери, до най-бедните от тях и да им дадем подкрепа за Великденската трапеза. До тук успяхме в предните три издания да съберем над 1,5 милиона и хиляди хранителни пакети благодарение на нашите партньори. Днес двете кампании на омбудсмана, социалната кухня и кампанията за Великден някак естествено се сляха. Да припомня, че в социалната кухня от 17 декември всеки ден храним между 500 и 700 души с топъл обяд, топъл супа, мляко, плод. Това става възможно благодарение на партньорите и двете кампании. Искам днес специално да благодаря на търговските вериги. Смятам, че когато има добри дела, те трябва да бъдат огласени високо и ясно. Благодаря на Била, на Лидъл, на Kaufland, на Тимаркет, на Промаркет. Благодаря на българските производители на храни, на Асоциацията на месопроизводителите, на Лактима България, на GF. Благодаря на Симит, фирмата, която дарява хляба за социалната кухня. Благодаря специално на Милен Цанов и на Александър Ковачев, чиято кетерингова фирма приготвя абсолютно безплатно всеки ден топлия обяд за социалната кухня. Благодаря специално на партньорите, Българския червен кръст, Националния осигурителен институт, Български пощи, Българската агенция за безопасност на храните, доброволческите организации. И за къде сме без лицата на кампанията? Специално благодаря за честта да бъдат лица на кампанията на Анелия, на Деси Бакарджиева, на Криско, на Тити, на Томчо Токмакчиев за четвърта поредна година. Те са заедно с нас, с техните добри сърца. Аз предполагам, че и тази кампания ще бъде успешна. Отново ще се събират средства по банкова сметка, разкрита специално за целите на кампанията от Българския червен кръст на онлайн платформата на Българския червен кръст и с SMS дарение на 1255. Ще дам микрофона за по една дума на лицата на кампанията. Изключително съм щастлива, че съм част от тази кампания. Както каза омбудсмана Майя Манолова, кампанията стартира от 17 декември, като днес е първият ден, в който стартира Великденската кампания, която ще продължи до 26 април. За мен е изключителна радост и чест. И призовавам всички да пуснат един SMS на 1255. Вълнувам се и се радвам, че съм част от всичко това, което се случва днес и е част от този прекрасен празник. Наистина съм вълнувана, защото е прекрасно всичко това, което се случва на този ден. Успех! Честит празник на всички! Аз искам да призова хората, които са тук и хората, които ще ни видят, да пускат SMS на 1255, да направим наистина празника истински, Велик ден, за хората, които са в нужда, за възрастните хора, за нашите майки, бащи, които им дължим всичко. И аз искам да допълня. Първо, честит празник на всички. Днес е много свят ден. Не само да направим добро за хората около нас, но да бъдем самите ние по-добронамерени. Гласувайте на 1255. Нека да направим по-достоен празник за нашите близки и за всички от тези, които наистина имат нужда от това. То е по-скоро последната SMS. Да, всъщност. Добре, нека да гласуваме за доброто. Да, Правилно. Здравейте на всички от мен, че си празник. Хубаво е да събираме пари за такива неща. Аз благодаря на омбудсмана Майя Манолова за това, че прави тази инициатива четвърта година подред и благодаря за поканата, че мога да съм част от нея на драго сърце. Ако искате, гласувайте, ако искате, правете какво искате, обаче пускайте по един SMS за такива хубави инициативи, за да събираме пари за такива неща. И това е. Готино е да сме добри. Благодарим ви. Честит празник от мен. Преди 4 години една прекрасна идея на госпожа Манолова
едва ли очаквала, че ще има такива големи резултати. Аз радвам, че съм избран и съм имал възможността да бъда част от този екип. Едно е сигурно, че от тук нататък историята показва, че всяка година става все по-мащабна кампанията, който осъзнават една прекрасна идея и инициатива на госпожа Манова, колко доброта може да има в нея. Пратете е 712-55 не само да помогнете на възрастните хора, а да им покажете, че имаме, но те са видимо днес от нашето внимание, от нашата доброта, така че много малко ни коства, жалко, че се случи един път в годината, но все пак и това, че се е сетил един човек да го направи, и това се превръща в традиция, трябва да ни прави горди, да се радваме и да бъдем да вървим по този път. Аз съм убеден, че да сме живи и здрави, години наред ще се срещаме преди Великден с тази прекрасна инициатива. Успех отново да покажем аз като човек, който е спортист, винаги искам да се подобряват резултатите, в случая да бъде много повече доброто. Доброволците, пропусна да отбележа, благодаря специално и на журналистите, които станаха доброволци от Българското национално радио, България днес и вестник Телеграф, крайни всички колеги, които отразяват събитието, да отделят за 2 часа от обедната си почивка, имаме нужда от доброволчески труд за социалната кухня. И накрая ще закрия, както се полага, Българския червен кръст. Здравейте, драги приятели, честит празник! Днес направихме още една демонстрация, когато сме заедно, когато сме обединени, сме много ефективни. Аз съм дълбоко убеден, че ръката, която ще подадеме на хората в нужда, когато отчетем резултата от тази кампания, ще бъде изключително позитивна. Благодаря. Да живее в нас, да изсъдаме.
почти уморени. Пак се връщаме там, караме ли. Част от себе си знам, ще остане. Сливки! Две ли ще вземеш? Да. Gracias.